О, Боже, в смисъл. В момента спешно ме трябва кърпичка. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Minecraft. Днес сме тук в Mineplex сервера, ще има линк долу в описанието. Така не, IP долу в описанието за всички тези от вас, които не знаете IP-то на този сервер. Но днес намерих ето тази изключително интересна игра, Skyfall. Точно така, нека влезем в най-пълния сервер и този сервер е пълен със страшни звуци. Така както трябва да казвам, намерих ето тази игра и това е един изключително интересен минигейм. Да, това е 1.9 игра с 1.8 PvP и изобщо играем с елитри. Точно като това е Skyfall, да. Skyfall, това е Skyfall, но това всъщност представлява Skywars с елитри. И това е нещо много яко, което има супер яките PvP механики и нека си избера кит. Кой кит да си избера? Нека си избера ето този. Не знам, изглежда най-лъскав, изглежда най-хубав. Аз съм като някой Гуарус и така си падам по лъскавите неща. Окей, ето ни вече в лобито и като казах Гуарус, аз съм Гуарус и сега ще полетя на F5. Това е много яко, в смисъл, това е наистина много як минигейм. Оп, тук трябва да спра първата ни... О-оу. Добре, нека се пусне така. Това имаше потенциал да стане много, много голяма грешка. Така, казах Гуарус. Не знам дали знаете, но гуарусите са крадливи птици. Крадливи, да. Гадините са изключително крадливи. Тук само ми трябва една пръчка. Да, имам една много интересна история, понеже, както може би някои от вас знаят, аз временно живея в Варна. Там уча и там живея. Да, имам... Имах една история с Гуарус, беше много интересна. Понеже с съквартираната ми си държахме... Ох, майко ми, той много се би. Сега ще му избягаме по много интересен начин. Добре, ето така се засилваме просто и се летим от облак на облак. Та съквартираната ми имахме много интересна история. Беше случила точно, мисля, че пролетта. И имаше един Гуарус. По-точно, не беше един, бяха бая. Но си бяхме оставили бурканите на тераста. И гадината крадлива беше тръгнала да краде буркани. Ей, гадино! О, тука! Добре, той ще си лутва там всякакви работи. И между другото, все още съм хрема, все още ми е гадно. Леле, маля, колко мраз да съм настинал. И винаги се случва така около нова година, особено на първи. Да имам ужасна хрема. Не знам какво е това смисъл. Това е някакво проклятие. Майко мила, какво стана? Изпъснах се малко аз. Добре, нека полетим ето тук долу да вземем ето този ринг преди теб, приятелю. И да се върнем отново на това островче. Тук между другото забелязах нещо. Не трябва да правим много остри завои, защото си губим енерцията изцяло. Та сега трябва ми крафтинг и сопа. Това са двете неща, които ми трябват. И ми трябва кърпичка. Трябва ми кърпичка. Трябва ми спешно кърпичка. Не! Леле, майко. За секунда помислих, че това беше края. В смисъл, щеше да стане много лошо. Но не трябва да минаваме под не знам с кое ниво, защото тогава просто се мре. Ако минем под това ниво. Сега сме на Y100. Предполагам Y10 или нещо от сорта. Та тогава се пръскаме просто и ставаме на кайма. Никой не е умирал така все още, за да ви покажа за какво става въпрос, но е изключително забавно. Тази игричка между другото я играх няколко пъти и успя да победя всъщност веднъж. Не знам как стана, някой просто се метне тега и стана на кайма долу. Но игричката е много яка, стига да има крафтинг тейбъл и сопа, за да си направя смотания меч. И тези серените честове са препълнени, така ли, са репълнати, ако това е дума. Репълнати. О, Боже. В момента спешно ми трябва кърпичка. Много мряза така, когато съм хремав и имаш гадна капка от носа. Смисъл, капковиден сопол. Това е най-гадното нещо. Капковиден сопол. Кой се трябва да се стича по носа и е ужасно. Смисъл, това е най-гадното нещо. Та между другото, както виждате тези острови там, те започнаха да се кръптват. Виждате, те са пълни с скол блокове и ендстоун. Не, всъщност това е ендстоун ли? What? Това е ендстоун ли? Това е ендстоун, нали?
Много странно изглежда Шен Стоун, но там имаме един приятел. А не, някой профуча. Ей! Това е гадина, гадина, смотана, гадина. Ох, много съби, много съби. Леле, леле, леле. Тук стана мазал, стана голям мазалач. И той приятел иска да съби нещо, обаче нека първо реченем кръв и ще отидем да го напердашим. Тези острови тръгнаха да се кръптват, както виждате. И ако касна на него, ще започне да ми взима деймедж. И най-добре на видеоиграта, аз съм мастър просто. Какво да кажа? Първа игра пада в беда. Не, шегувам се, това беше много, много изолиран случай. Нека се намерим всъщност един по-пален сървай. Сървай и написах хуп. Добре, нека се намерим един по-пален сървай. Сървай. Доста рядко играя в Майнплекс. Спомням си за последно играх, когато стримвах. Писал, това е било много отдавна. Да, когато стримвах. Като казах, когато стримвах, имам намерение да върна стримовете. Ако някой от вас помнят старите стримове, на които не много се забавлявахме, да ще знаете за какво става просто. Спрях да стримвам преди бая време, но изобщо това беше толкова забавно. Особено с Хейман, когато играхме мини игри с вас. О, тези безкрайни игри бяха нещо изключително готино. Та, това лоби не се ли напълни най-после? Искам да почна игра. Искам да бия от репки, където с дирената глава. Направо да му отворя главнята. Отново сме на същия мап. Между другото забелязах, че тази игричка има не повече от 3 мапа, което е малко тъжно. Щеш да бъде яко, ако имахме повече маперината, но ето тези балони тук. Има бая неща на тях. Всъщност не знам тук как се разпределя честовете и дали има различни работи в различните честове, дали те се приоритизират по различен начин. Кой има повече демедж? Това има доста повече демедж. Естествено, че ще ползваме това. Брадве for the win. Брадве for the win. И сега ще ми трябват малко брони, които... Котьо. Започнах да си събирам сравнително хубави чаркове. Точно когато го казах, дойде някакъв. Някаква отрепка, която се глична през пода. Ай! Ай! Кадняри! Добре. Насякъде летят мухи. Гадни бръмбари. С тези крила са като бръмбари. Сега тук си намерих... Фри кил! Фри кил! Добре, това ако мога го очаткам във въздуха, това ще бъде най-якото нещо. Ако мога го оцеля във въздуха. Уа! Бой за теб! Добре. Пръсна, ако видяхте как се пръсна, стана на кифтаци. Леле майко, той идва за мен. Няма да се дам. Добре. Поне си събрах една идея по-хубав гир. И мисля, че този кръпчен се спуска отгоре надолу. Да, определено се спуска отгоре надолу всеки път. Имам пера. Ела ти, бугаделечка, майко мила, много се пие. Аз ви казвам, много се бие. Наистина много се бие. А сега искам да фръкна нагоре. Ето така. Както професионалистите правят. И да събера още малко чаркове. Надявам се тук да няма гадни боболечки бръмбари, които да идват. Оу, останахме само 4 човека. Това е супер. Само 4 сме. Намерих си и гащи. Сега си имам гащи. Не може да ме правите нищо. Гащите са the best. И още някой падна. А не. Помислих се, че някой падна. Явно не е падал никой. Ще чакам да се зареди в този кръг. И ще ходя да нашамаря отрепките. Да. Но цяло и няколко секунди. Окей, тръгвам. Тук между другото, ако самия обрач е червен или от части червен. Много се прецаках. Наистина много се прецаках в момента. Леле мале. Добре, това не го бях преценил. Това не трябва да се случва. В момента съм стъкнат. И той една идея преди самия край на играта. И честовете се рефилват след 5 секунди. Това е най-гадното нещо. Тук има някакъв бот нещо. Добре. Нека никой не ме обръща внимание, защото ако някой ме избута от тези тук, аз съм реперинио просто.
Уау, сериозно ли ще лагне и аз ще падна? Окей, не може да имаме късмет всяка игра, предполагам, но там виждаме как този остров се кърпва, как бавно, бавно мухала и плесента изяжда този остров. Окей, вече сме в друга игра и най-после имаме друг мап. Та, нека видим за какво става просто тук. Оли моли, набелязах си чест. Добре, това е моя чест. Това е новото моя чест. Добре, сега нека вземем всичко и... Ей, отрепка гадна така, махай се от тук, това е моята земя. Бъди отрепан, както подобава. Супер. Да, спасихме се от ужасна смърт и ужасни мъки и в момента имам меч. Кое е по-добре? Брадва или меч в тази игра? 5 атак демидж, 9 атак демидж. Брадва. О, ти да видиш, някой иска да се би. Някой избяга. Добре, о, ето хубаво брадве. Айран брадве, желязно брадве, бъкър брадве. Супер, идеално. Чуя се дали всичко е обрано. Окей, намерих си гащи. Когато имам гащи, аз съм безстрашен и ти биваш на шамарен. Стабилно. О, бое. Дойде още една отрепка, обаче той е много силен. Време е да се прехвърнем на другите островчета. Нека видим какво има на ето това островче. Ох, майко, как се нацепих. Просто чухте ли това чупене на крайници? Колко противно е това. Добре, имам златни гащи. Златни гащи, пауър. Ой, някой иска да се би. Някой ме уби. Холи моли, как става това? Леле, майко. То фърга прилепи. Ей, Батмане! Леле майко, какво става тук, това лоби, не зная. Ей, той е леклипер, има да ми дава награди. Я да видим какви награди иска да ми даде. Добре, не знам какво случва, но отново сме в игра и отново сме на този прекрасен мап. Този път обещавам, ще се справя много по-добре. Естествено, първо ще взема честовете ето тук, на тази къщичка отгоре на покривчето. Този път има малко по-интересни работи. Този път наистина има малко по-интересни работи. Трябва ми оръжие. Мога да ги шляпам с пържола, обаче не искам да ги шляпам с пържола. Не трябва да се шляпат хората с пържоле. Мога да си взема меч. Ело мечериньо. Добре, имам 4 айрън и нито един меч. Как става това? Окей, вече имам меч. Идеалише. Идеално вече имаме тракинг и нещо. Мога да траквам хора, предполагам. Мога да траквам хора, по-хубаво нещо. Добре. Топ приятел се е засилил на някъде. На това островче, окей, хори стал. Аз вече съм с пълен гир и не знам защо ми се появява щит. Мога да го ползвам, изглежда. Тъй като това е 1.8 комбат, нали? 1.8 комбат е, нали? Би трябвало да е 1.8 комбат. Да, мога да си правя каквото искам на 1.8, същитовете. О, тук малко трябваше да забавим по-рано. Имах чувство, че ще прескоча този остров. Няма никой там. Тук има ли някой? Хиля? What? Що трапчествите са такива тъмни? Те са изгнили чествове. Интересно. Добре. Сега. Нека видим какво случва на този остров. Може ли да си намеря нещо интересно, красавно, като за мен така не естествено. Буквално съм реджектван от чествове. Опа, ей, приятел, здравей, бой за теб, бой топалка, харгас топалка. И това е приятел за него. Майко мила. Майко мила, какво случи не? Предсаках се брутално и те умряха едновременно. What? Какво се случи току-що? На трето място съм, не знам какво се случи, но дами и господа, това ще бъде край на този епизод от тази моя прозрачна версия. И някой скачеше, не знам, някой скачеше на бънджи. Но се надявам тази мини игла да ви е харесала. И ако искате да видите още Skyfall, ми напишете долу в коментарите. Също така не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате и с вас. Ще се видим следващия път. Чао!